И остава хора. Аз съм Боти и днес ще играем Lego Jurassic World. Да, и сега започвам. Започвам начало. Това е една супер готина игричка. Тук може да чувате нещо и да не смърти, само да не бъдат размени. Това ще бъде първи клип в The Upload Gamers. Не логин. Логин започваме. Тук. Нека да започваме приключението. Започваме в Jurassic Park. По-късно ще отида в... Сега започваме в Jurassic World и по-късно ще отида в Jurassic Park. Не, сега започвам в Jurassic Park. Да. И след това ще отида в... Тук една мисля ли ще измина? Не. Колко? I want tasers on full charge. Сега започваме, трябва да правим. Раптор трансфер. Let's go. Sorry, there's no way to get up to the raptor pen until the new generator gets unpacked and built. Аз съм двама. Yeah, this is good coffee. It almost makes up for the danger in the humidity. Swing it all the way for you. Better Danishes. Почваме. След това се чупи. Да. He really spared no expense. Ще разделим. You have to kickstart it with your stun rod. Боцкаме. Така. ДНК By the way, whatever you do, don't try licking the ends of these things. Качваме се. Tasers on full charge. И сега. Come on, who tore up the cage trap? I tell you, that raptor ain't budging until it gets fixed. След този следователя трябва да тръгнем да търсим неща. Ето така. Да. Да. Отведиме. Сега мисля, че... Да. Трябва да дойде приятел и да захраним тук. И просто взето това е горе-долу началото на играта. Добре, хора, това беше майка ми. Сега. Добре, това сега. Така ще излезем там. Сега. Това мисля, че имаше, да. Имаше един код. Първо. Да. ДНК. ДНК сега. Трябва да влезнем. Да си трябва. Трябва да мисля, че... Хайде. Да, това е лошо. Спускаме. Да.
стрелички. Ох! Чеш. Да. Толя, Ама ти е да играеш там. Не. Тази игра не трябва мишка, хора. Трябва някой друг да дойде. Чакай. Да опитаме. Трябва другия човек, да. Добре, тук е затворено нещо. Ето там. Уф. Схранваме 2 от 3. По-бързо да го свършим това. Само да видим. Къде е третото? Съхранихме, мисля, че беше бякато. Ще има още много неща, взехме малко. Добре. Сега, на скоро време ще има още нови членове на нашия хора. Следващия клип ще бъде на CSGO. Не, мисля, но ще бъде. Така. Така. Не съм готова. Ето, ако трябва да го въведем, обаче Убий го, ще го това не се маха. Добре. Вътре е раптор. Що? Това път след сме бръчи. Cade's ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will ya? Той се отказа. Точно това трябва да стане. И ние отиваме да го въведем. Good luck. I can't figure that panel out at all. Сетих се. Добре. ЛС. Добре. И само трябва да се качим до горе. Много реалистично игра. И по-забавно е, когато е лево. Много по-забавно. И готово игра. Да, какво има? Velociraptor? No, not Velociraptor. Maybe one of the other dig sites has turned up something. Ботри се отиде някъде, ще пробвам да подиграя играта. Малко трудно ще стане, но както да. Да, сега ще играем. Ще пробвам да играем. Вместо Ботри ще пробвам да играем. Аз съм тук.
Извинете за Yep, I am bang on target. писането. Аз нищо не направих, само че обрах пари. Добре, ами A тук little further. започваме, тъй като това е малко по-дълго. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесало, малко не се получи. Само това хора. Надявам това рапторче. И следващия път ще довършим, защото I want partial credit for сега that thing. снимам сега един клип на CSGO, ми нямам се какво да ви харесал, ще има утре още 2 епизода Само да ви на... кажа, че CSGO клипа ще But бъде Settler and Deathmatch. Grant want us Да. to be especially Защото careful when другите digging игри up са this много fossil. дълги. Да. И Или не, ще бъде... Не, няма да бъде Deathmatch. ще видим. Добре. Нали знаеш,